Старите хора разправят, че някога, преди много години, в едно село са залюбили Еньо и Стана. Те постоянно мислили един за друг и много искали да се вземат. Но бащата на Стана сгодил дъщеря си в друго село. Минало се време, уговорили сватбата, дошли сватове и сватбари да вземат булката. Нямало как. Тръгнала девойката, а когато стигнали големия мост над реката в селото, тя смъкнала булото и се хвърлила във водата. Като разбрал за това, Еньо се поболял от мъка. Залежал се и цели 9 години не станал от леглото. През това време капка дъжд не паднал в селото. Пресъхнала реката, настанал мор за хора и добитък. На 10-та година Еньовата сестрица взела така, че не стана кръсното, поставила на кръст точилката и с детски повой ги обвила. После го облякла за женски дрехи, пребуляла го с було и отишла при Еньо. Стани, Еньо! Стани, братко! Да видиш, твоята Стана е дошла! Булка да ти стане! Отворил широко очи Еньо. Поизправил се, усмихнал се и изтъкнал. Изведнъж задухали силни ветрове. От небето се изсипали проливни дъждове, раззеленили се нивята, съблеяли стадата, а моите запели любовни песни. И от тогава до днес, на този ден, останала традицията да се прави Еньова буля. Еньова булю, сита ли си? Да. Чуйте, сита ще е годината. А жито ще има ли? Ще има. Чуйте, жито ще има по нивята. А овес и чемик ще има ли? И овес и ечемик ще има. Чуйте, и овес и ечемик ще има. А круши, сливи и ябълки ще има ли? И сливи, и ябълки, и круши ще има. Чуйте, всичко ще даде Бог. А цената? Цената каква ще е? Цената ще бъде висока. Чухте ли, Мари, висока щяла да бъде? А сега котлето стоя с мълчаната вода цяла нощ по трендафила и да гадаеме по китките с вашите нишанчета, коя мома, какъв ергенин ще си вземе. Която си може би трябваше да ме...
Златни гривни на постеля дрънкат. Валя, златари ще те вземе. Я бръкни Еньо в шарен бъкрък, извади Еньо китка еньовска. Синьо небе, ясни звезди. Агаби, падна ти се хубавец. О, Еньо, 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 бабуло, извади Еньо китка еньовска. Сребърно тащче по море плава. Бе, пазети, богата ще те вземе. Я бръкни Еньо в шарен бъкрък, извади Еньо китка еньовска. На стол седи, с перо пише. Тази е моята. Стефи, на теб учител ти се падна. О, Еньо, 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 бабуло, извади Еньо китка еньовска. Златна тояга из селото ходи. Моите. Ливе, кмет ти се падна, ама дано да е градския. Я бръкни Еньо в шарен бъкрък, извади Еньо китка еньовска. Из дюкян си ходи, лешници труши. Дени, твоя ще е бакалин. О, Еньо, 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 бабуло, извади Еньо китка еньовска. Червено вино, стъклена чаша. Тази пък е моята. Светле, тебе пък кръчмари ще те вземе. А сега, като нарекохме китките, всяка една мома да бръкне в бакъра и от житото да си вземе. И до вечера да го сложите под възглавницата, че да спите на него. Кой ергенин сънувате, за него ще се ожените. Всички ли си взехте? Да. А сега, бабо, ела да измиеш на Еньовчето очите, че да има берекет и да му се радват майка му и баща му. Да си жива и здрава! Господ здраве да ти дава! Да слушаш много мама и тате! Да растеш, да порастеш и голема мома да станеш! И да си намериш най-хубавия, най-работния и най-добрия ергенин! А може и бизнесмен! Дай Боже! Хайде сега всички под венеца да минем. Рано сутринта билки сме брали, 77 билки набрали и половина за здраве и за берекет.